Я кажи се, как се образува женци, приятелю? Сега ще покажа. Дай да видим, я. На корабен възел. На корабен възел, точно както каза малко. Ще го направиш ли? Този път да. Опит номер 2. Мазг, наистина че гледам, тръгва да дърпа и той това ще тръгва мъжете след него. Айде дръпне мъженци. Добре. Айде. Утре ще му го пусна право в Фейсбук, да винаги се слага някакви кутите в джипа. Той мигат ли ви е паднал? Как би? Ето ела да го мисля. Някой е бутал някъде. Не бе, сериозно? Да, видях. Я, дали ще има? Я, дай да видим. Ой, йо! Това не е шофьор в колата. Има шофьор в колата, има. Да, има. Той като има ли пилот самолета? Не е без надзор. Дърпай! Давай! О, блъснаха колата! Блъснаха колата! О, тотална грешка. Чакай, стоп. Кой? Блъснахте другата кола. Ми пукна са бронята. Ма не може да няма нищо. Чакай, да бъда другата кола. Тя дърпа е така. Дърпа настрани. Ма не можете някак да взе да кара. Дайте, ама искам всички да дойдат тук да бутате настрани да изместим. Така ли може да стане? Трябва да дърпа на другия край. Трябва да обърне там. Хора, тя е лека, бе, ще я бутнем настрани, бе. Може да. Не, по-добре дръпни джипа нататък. Да, на другия. Със самия джип. Давай нататък. Патайте го за кълниците, сега ще го е в средата. Ма ще го избутаме, да? Да, бе, дай, че ще бутаме. Бари, целите ще се окаляме, бе. Се сапаме, няма. Ще викнем това момче на тази кола. Кой? Нищо и няма. Не, нищо няма. Нищо и няма, още няма кажете нищо, с малко се оправим. Ма не мога ти, че ме дърпаш, аз тези спирачки и нищо не става. Той то дърпа. О, не, там дърпа, беличкото. Как ще го дигнеш, бе, човек? Няма го дигам, той напред ще излезе, извърти му само задницата. Извърти. Аз спомня да го дадеш малко напред, можеш ли? Това успя, да се отдалечи от колата. Добре, знаеш какво, ако искаш да дам моята кола отпреде. Ого, къде ще дадеш отпред? Добре, вие пробвахте ли дали е много затънала колата? Парзален ще се удари в дървото. Разбираш ли? Извиняй, само ти ли караш колата? Не карам. Дръж малко, дръж малко. Дръж това, дай да скараме тази кола. Дръж, снимай, малко снимай направо, дай. Щото тя... Ури сте? А? Те така се закупали тази количка въобще, не може да я правите. Не, трябва на по-късно въжисно. Дай малко на мен. Направо? Нашия спонсор прицели навънка. Я помяте на камерата бързо. О, не, Бари, той е в колата. Послушайте ме, дайте тук трима мъже от тази страна и ще я бутнем, бе. Добре. Супер дитко пристига. Так се вадим по-късно въжи. Кран, бе, глупости. Крана ли ще викате? Владко, я кажи мнението за крана. Блъсва, другата там, вихтори да са. Това е барито, но аз ще го запаля. Назарен не. Не назаре! Може да пияни на парани. Хубаво, кой е ста другата кола? Не, бе, така няма да стане, бе. Тя е закопана долу гумата и не може да го направиш това. Това не е асфалт. Трябва да се извърти, Няма толкова момчета си, кажете какво се прави, бе? Давай да я фаним, да я дигнем метка малко тази кола. Те ще стигат. Ако искаш да бутнем на горе, Тони, дай ми то джип да изкарам тази кола. Чувай да дигаш. да фани или да фани? Фантига! Не бронята, Калника завежда! Подблизо съм бил за малеца. Дай! Аре, Бари, ти си! Да, засни ли го? Добре, браво, идеално. Влада и бягайте всичките, защото мърлякал. Внимайте лопата! Кой е зад вулана, бе? Кой е зад вулана? Не, бе, кажете му да слезе, той не може да кара така. Не отпреля, Бари! Ама психо! Кажем му да се замани. Шеко, дай да дам аудиото как се чифта. Бронята!
Спри бе, спри. Слушай какво, Мари. После бронет плащаш. Айде отпрени. Идо, заходи малко. Заходи малко да гледате нататък направо. Ако я платите отпрени, ако я платим отпрени, няма ли да Мали го е тук. Води гумата ми си скочи. Сега трябва да бронята, разбираш? Тръпни се. На кой край ще дърпат? Някой да кара на заден, пък другите да зутат. Нямаме, чакай, заходи хубаво те направо да дръпни. Чакай, малко въжете, че той. По-късно въже трябва да, по-късно въже трябва. Точно дръпне те направо, ще дръпне. Знаеш, въже ще му направим след бой. Направо? Тази ще се вървиш с камерата като Момченце, виж какво, айде да ще дръпнеш много лекичко назад. Ние тук се наредим 4 човека, колко да ни учили в другата кола. Айде да комаш я накараме назад. Няма да идем в другата кола. Няма да идем в другата кола. Не, вече се качи някой, може да кара. Страни назад, разбираш? Някой да се качи и да включи задна и той като дърпа леко да дава назад. Не бе, няма смисъл да дава. Не, няма да даваш, просто ще вади на свободна, по-добре. Ще иди пак в тази кола. Няма. Не, късо въже няма да иде, на късо Няма да. късо въже няма да иде. Виждаш ли бе? До край, кому Да, дай човек на виждаш ли? И цане, кой, гледай само. Да, айде, това ще кажа. Снимай, не се снимай. Скъпа се да снимай. Дидо, на другия край вече. Ай, Вълкон, идвай насам да той това да снимай. Той трябва на този край да... Браво, бе! Така направо е да се... Това да разбираш като идиота, бе! Бани! Това да разбираш като майката, бе! Бягай, Десен, палени, давай назад! Давай, десен още! Не се подигравай! Давай! Стоп! Край! Давай напред! Напред, къде напред? Напред мога да... С прав напред! Не, не може. Може напред, Само ще казвам стоп! Малък, снимай, че... Не бе, дай напред, бе, давай напред, бе, давай той. Въпросът е да ги измъкнем. Окей, Браво, бе! Не спирачката, бе! Ей, идиот! После тази спирачка! Стига! После тази спирачка, бе! Успеха! Снимай цялата група деца, специално успеха да го направят това. Снимай там да се развързва. Път стана. Светним. Благодарим на абсолютно всички. Няма да... благодаря. Естествено! Винаги някой му ти помогне. Надяваме се, че и вас ще направим весел. Ма какво не то смееш забава. Там някъде. Да. Ама защо ударихте другата кола? Що тръгна страни да дърпа и я завлече направо и така. Дойде удар. Ех.